Ти разрешиш се качиш. Давай. Здравейте хора! Ама чакай. Имам ловка. Не му да вляза дела на Един операция. челен. Се кача докато Това дойдеш. вече не е толкова. Сега... Не обичам да ще ме медя, аз те пада! Какво беше тайната? Аз каяк ще карам по-лесното искам. Айде, ставай, И малко още ще покарам, да ви кажа, главите в тях, ако мисля да дам части свърши. Ако един рак е на следващото,